C'est quelque chose? Question. Оставяме такива изходи от тях. Но отиваме методи, които не приемат аргументи, чисто
hate.net. А може би изглежда малко странно да бъдете други езици. Изглежда като да четете ни с комедия. Но не е така. GetName вика метод. И поред тази причина можем просто да кръстим GetName на имбук. Не е проблем. Освен това можем да кръстим SetName на им равно. Равното е част от името на метода. Да, това е метод, който завършва на равно. И ако искаме да запоменим името, чисти просто ще викнем метода name равно с документ с Hey-Jerkerson. Името вече се променя. И тъй като рубим много от език, ни позволява да премахнем скобите и да оставим едно интервалчето така. Това вече изглежда малко по-познато. Изглежда много, много, много като четене и писане на атрибути. Но не е. Викане на методи. Това е което в езика по C-Sharp, но би било property. Също значи за Python. Но в тези си това се прави с по-специални синтаксиси и с някакви вред. В Ruby това чисто и просто са два метода. Единствено, което ми прави, е да даде възможност да именуваме методите си по някакъв малко по-особен начин и да ги извикваме без скоби. И по този начин има нещо, което изглежда много интелигентно в пъти. Но, освен това, ако искате, можем да override методите, да правят някакво особени неща, например, да вършат дефолтна стойност или да обработват малко името преди да го запишете. По този начин, ако викнем някакво име с много интерпани, не много бе форматирано и всичко е окей. Пример. Ето се върнем към стария код. Този код е толкова често използван. Ето тази идея. Имаме ли някакъв атрибут и просто искаме да вземем getter и да сложим setter. Ще си има някакъв много по-лесен начин да се направи. Ето е синтаксис. Attribute accessor. Този синтаксис чисто и просто дефинира тези два метода. Това е всичко. Не правим нищо и повече. Което означава, че е този клас е същия като предишния клас. И работи към абсолютно същия начин. Но имаме свободата, ако искаме да направим нещо по-сложно в name, да го направим. Чисто просто да override метода. Идеята тук е Uniform Access Principle. Всички услуги, които се предоставят на един модул, в случай модул ще рече единица код, да кажа, инкапсулирана единица код, трябва да бъдат предоставени с една и съща нотация, която не казва дали те са съхранени в проекта или се изчисляват. Това е принцип, който е измислен от Бертранд Майер, който е приложен в неговия език ICO, който освен това има и доста другите неща, като Design by Contract. Ruby и ICO е едно от вдъхновенията на Ruby. И идеята тук е, че независимо от това дали нещо се изчислява, дали нещо се отпада с данни или е изтеглено някъде или е запазено в обекта, то се възстъпва по един същ начин. Клиентите на обекта няма да ще да знаят за това. И ако трябва да променим нещо, ако трябва да кешираме някакви данни, каквото какво, нищо не се променя. Обект монитирам. Всичко е обект. Тук бе. Динамичната визирана. Говорим за таймингът. Информация за принципово. Останава нещо от дефиницията, която съм споменавал. Ще да се запробиста. И може би започвате да напипвате нещо. Руби език, който има много мимористичен синтаксис, който много помага за някакви неща, които се правят често. И изобщо се опитва да направи най-дей просто възможно нещо. Няма тетрави скоби, няма гетри сетър, няма някакъв отделен синтаксис за проб. И ще видите още примери за това по-нататък. Сега обаче ще говоря за блокове. Блокове са един много добър начин за постигане на щастие в инфрависите. Ето един нормален, доста често срещам. Отваряме един файл, правим нещастно, отваряме файл. Всичко много хубаво, но ако правим си такъв файл, първи exception, няма да можем да затворим файла. Това е често срещам проблем. И си имаме мало решение. В повече езици това се казва try catch finally, в случая в други се казва begin, rescue, ensure. Rescue ни трябва, rescue, може да кажа. Единството, което ни трябва да отворим файл, да направим нещо. След което да сме сигурни, че файлът ще се затвори, независимо от това дали се твори срещу или не. Естествено, искам да копираме това нещо всеки път, когато си го отваря файл. Може да се правим на функция, with файл. Това да приема името файл, отваря го и това нещо трябва да го извадим обаче. Не ни върши работа. Защото това ще създаде generators. Така че ще подадем още един параметр, който ще бъде callback. Този callback ще се извика, когато всеки отвори файла. Това ще се направи по последния начин, да речем, че имаме някаква командна функция, която ще описва какво се прави и ще извика моите файла с името на файла и нещата, които трябва. Ако става малко тромбон, така че можем просто да набием в едно викване, с some file, и е тук командна функцията. И тук има толкова скоби. 4 кръгови скоби, 2 квадратни кръгови скоби и други се напишем така. Ето защо имаме тази абстракция. Блокове. Добавяме ли една през
официален документ. Той вече не е част от политическите с аргументи, които падат с един и свен аргумент. Но Богът се прикачва в тази комедия. Всичко останало се остава също. Казва се, че този синтаксис, този много удобен, много изчистен синтаксис, е много удобен да използваме на други места. Като начало file open, функцията file open, която предахме, всъщност си приема Бог. Няма нужда да имплементираме функцията file open file, понеже вече си го имало на стандартната библиотека. Освен това можем да използваме, например, блокове за транзакции. За какво да за каквото идея, което има нужда от някакво подобно в началото, след това има нужда от нещо, което се изпълни след това. И има някакъв код, който трябва да се изпълни по средата. Блоковете ти позволяват да бъхне този код по средата. Което се оказва, че е ужасно удобно и в итерация. Вместо да правим for cycling през езика, можем да имплементираме метод each, който да минава през всеки един от елементите на списъка и да вика блока с много аргументи. Може да не използваме each, може да използваме други неща. Например, map. Map е една функция, един метод, който прави горе да същеща в each, с разлика, че взима резултата на блока и прави едно списък с резултатите. И го връщаме. Ако се занимаваме с мъничко функционално промене, мапа трябва да бъде обязателна функция. Извън тук ще спомена някои неща за функционалните елементи, за които обещах. Да кажем, че имаме това число от 1 до 5. Можем да изберем от тях тези, които са нечетни, да ги вдигнем на квадрат и да ги съберем всичките на едно число. Ще получим 35, което няма голямо значение. Тези три функции, тези три метода, би трябвало да ги разпознавате от произволния функционален език. Lisp, Haskell, те са Filter, Map, Reduce. Трите най-известни комбинатора в функционалното програмиране, горе-долу. И те много добре пасват с идеята на Ruby, като забелязвате, че обектът, което е чисто просто колекцията, не е подарен на функция като аргумент, а чисто просто тези функции работят върху него. И по този начин Ruby мога така хитър начин да смесвам обектно ментилените приеми с някакви функционални елементи. Има и някакви други трикове, например, може да си правите един списък от безкрайен списък от 1 до безкрайност. Който му разделим. Той, като можете да вземете от него всички нечетни числа, да ги дигнете на квадрат и след това вземе само 5 от тях, защото няма място за повече. Но като се върна на блокове, това е любимия пример за блокове. 5 times do. Мога да се обзаводя, че знаете какво ще прави този код. Дори да не знаете как е имплементиран Times, това се чете на практика като английски език. Няма нищо странно в него. Всичко, което го висих до момента, е просто приложено тук. Имаме някакво число, което е обект. Този обект има метод Times и този метод Times ти взима този блок и го изпълнява толкова на броя пъти, колкото е числото. Нищо работа. Може да си го имплементирате още сега. И по този начин е това свойство на Ruby, че с много малко статични елементи, успява да създаде нещо, което се чете почти като английски език, се използва много в различни библиотеки, като това е Aspect. Aspect е тестов фреймър. И той започва така. Пиши ми какво са Person. Person отговаря на някакво име. Нека се вземе един Person, има Geobase. И кажем, че името му би трябвало да е равно геобейтс. Знаем възрастта си. Нека си я прави един пърсен геобейтс, който е роден преди 47 години. Възрастта на този човек не трябва да е 47. Сега сега трябва да имплементираме тези неща, но това не е показано. И тук има две много интересни неща. Значи всичко би трябва да подпирам. Върхал всичко. Това просто е някакъв метод, който приема някакъв клас. Класът е обект, забравяйте. И след това приема някакъв блок, изпълнявам блока. Има някакъв низ, който е описанието на текста, който ще ти покажа в лога. И след това просто прави някакви неща. Какви неща прави? Тези два компонента тук са много интересни. Тук имаме един метод shoot. Тук имаме 42 years ago. Това също трябва да заради място. И имаме число 42, който има метод years, който връща някакъв обект, който има метод ago. Цялото това нещо изплюва някаква дата. Но това в стандартната библиотека е. Не е. Шут не е. Мънки печки. Тази много интересна думичка означава, че Ruby ни позволява да отворим един клас, си го дефинираме. След като го дефинираме отново,
И когато дефинираме отново, ние ще си просто го отваряме отново и добавяме неща към него. Тоест, ако искаме да напишем нов initial item, може да помогне, но ако просто добавяме неща, тези неща ще си останат валидни. Което може би изглежда доста безсмислено, при положение, че са в един клас и буквално може да просто ги вижте в един клас. Но можете освен това да си отворите клас Object, като е базовия клас на абсолютно всичко, и имплементирате един метод Shoot, който прави едни специални неща. И изведнъж се оказва, че какъвто и да обект имате, какъвто и да обект, можете да модификате метод Shoot, който да е свързан с тестовия фреймворк по някакъв начин. Можете да си отворите клас Integer. Просто отворите и да добавите няколко метода, като например Minutes, Hours, Years, каквото си искате. И вече може да напишете 3 Hours, plus 20 Minutes, from now. И това ще ни даде времето след 3 часа и 20 минути. Окей, не след това. Още хитри неща. Отваряме клас True Class. Не знам дали си спомняте, но обектът True е обект от този клас. Което значи, че можем да добавим на групата, променяме True, някакви други методи. Добавяме методи if true, така имам блок и го викам. И връща себе си. Добавяме методи if false, което не прави нищо. Правим нищо такова в false клас, само че тук if true не прави нищо, а if false прави нещо. И се получава това. Това има някакъв израз тук, той връща boolean стойност. Ако boolean стойност е истина, този метод ще извика блок. Ако boolean стойност се лъжа, този метод ще извика този блок. Ако това е объркало, може просто да погледнете слайдовете и да запитате да го изпарсите. Но готовото в този пример, колкото и смислите, е, че Ruby ви позволява да имплементирате с езика. В смисъл, с този пример ние имплементирахме if в езика. Без синтакси, без специални синтакси. Само с мултипатчинг и полиморфизъм. Не сме използвали if, нито един момент. Имахме два класа, които имат по два метода и това е всичко. Позволява ми някакви практически неща, аз също това да речем малко теоретично. Макар че дори на практика, разни експерименти с език, разни добавки, понякога влизат в Core Ruby, това се използва достатъчно. Но дори да ги няма в Core Ruby, спокойно може да ги имплементирате в библиотека и практиката на света. Позволява и да плащате някакви библиотеки. О, има някакъв security fix, който да речем, омена на библиотеката не се сети да го обтегне, спокойно може да си мънти пачете библиотеката и да оправите диска. Макар че добре да е после да обтегнете сега. Много лесно да пише DSL, като shoot, като for mixable или каквито да е хиплинки може да седите. И ворим много в тази програмиста. Изключително ми забавно, изключително ми приятно помага да създавате някакви хитри, странни неща, като да го накарате Ruby код да излежа като Haskell, което няма да го показвам, защото няма да го показвам. Всъщност има една купчина на неща, които искате да покажа. За които предположих, че няма да има време, няма да задържа за времето. Даже може да ви покажа. Но все пак, може да ви покажа, например, че както казах, класовете също са обекти. Така че може да се инстанцираме инстанция на клас. И това всъщност е клас. И съпресвояване на обекта пръстен. И реално това е все едно дефиниране на клас. Може да ви покажа как това всъщност може да се получи на практика. Можете да си направите някакъв клас, който може да инстанцирате с два атрибута. И то ще върне клас, което може да наследите и да се добави някаква функционалност. Може да ви покажа интерактивната конзола, която може да направите някакви неща от типа на режим този метод. И той ви показва точно къде е и какво е сорс код. И направо да кажете, да редактираме този метод. Той изкарва този файл в избрания редактор. Може да си го редактирате, си го промените както си искате. След като го затворите, вече този обект, този метод е променен в тази конзола. Може да си продължите с работа. Може да покажа какви библиотеки има и колко е тривиално да си стегнете библиотеки. Буквално Gem install има библиотеката, тегли библиотеката, инсталираме я и вече може да използваме. И да, библиотеката му се казва Gem. Това, за което искам да ви говоря, е комьюнитито. Защото това е едно от големите неща, които харесвам. Това е хирурът мод, по-пряко маца. Той е много мил японец, който е създал език Ruby. И той човек, който каза, че създава за Program Happiness. Основната му идея е програмистите в същество. Се занимава с кадри с хора. Кеми Ди Ченчи, човек, който създава Rails, един web framework, който до ден днешен продължава да привлича хора от Java комьюнитито, от
PHP community-то, от абе навсякъде. В момента, в който се създава и това е човек, между другото, който не е завършил като програми, завършил като бизнес човек, с бизнес училище, все което се научил само на PHP, вече не му харесва. Научил се само на Ruby и си казва, че ще направи фреймворк. Това е фреймворк, е тя. И го направи. Освен това, Шофия създател и колеги. Това е сам Димец, което е бил от Smalltalk, което усърдно се опитва да вкарва обектно-ориентирани практики от Smalltalk в Ruby и успява. Нейната книга Practical Object Oriented Design от Ruby или Pudder е една от най-популярните книги за Ruby в момента и наистина идеите на Smalltalk много усърдно навлизат в Ruby и тази идея за if true и false веде точно от нея. Чужи Боб Мартин прави гордо също нещо с Java. Се опитва се да вкара някакви добри пилони от Java в Ruby. Изключително сериозен за тесен. И за Боб Кърлъч, и за доста други неща. Разбира се, Аарон Патърсън. Аарон Патърсън е Ruby Core-member, Rails Core-member. Той прави страхотни, много задълбочени блог-постове, които ми отнема за време да разбера. За performance анализ на Ruby Rails, за security fixing, security patch-ове, експериментални промени по, речем, по routing на Rails и много, много, много други сериозни теми. И изглежда по този начин в интернет. Има никакъв тендер вал. Може еднакво да го маскираме. Много тематично днес. Бога му се казва тендер вал мейки. И волото му е едно руби с мустака. Има код, който се казва Горбачев Thunder Horse, нагален от Горбаков. И раздава стикери с нея на всички конференции, които ходи. Така че ако видите някакъв рубизита, някакъв човек с такъв стикер на толкова си, навред да мислите. И е изобретател на хештага Friday Hug, при който всеки петък той се снима и се пуска в Twitter Friday Hug. Което целият цялото му комините го хъгва обратно. Да. Причината Аарон Патърсън не е последният човек от комините, който искам да покажа. Той според мен по много красив начин въплощава цялото му комините и Ruby като визи. Ruby комините е комините, което решава някакви сериозни проблеми, върши ASCII нова работа, да събере различни идеи от различни езици, като Java, като Smalltalk. Изключително много помогна за навлизането на техники в ежедневната практика на програмистите. Но винаги помни да не се приемат твърде сериозно. Присъединете се към нас. Благодаря за вниманието и някакви въпроси.